каже. Искам да ви благодаря за това, че напълнихте салона и бяхте съпричастни с нашата радост. Благодаря ви, мили хора. Надявам се, че тези красиви, малки, голями и още по-голями танцори ви доставиха удоволствие. Да ви пожелая весела Коледа и хубава нова година. Бъдете щастливи и както в едно предаване казвам, ние се обичаме, обичайте се и вие. Вие сте най-прекрасната група в България, но искам да честитя рождения ден на госпожата. Това е от ансамбъл Гео Милев. Бъдете жива и здрава. Бъдете да бъдете. Ще ви пожелавам от тук нататък все повече и повече съвместни концерти и успехи. Искам само да кажа още нещо. Искам да благодаря на нашия генерален, главен и единствен за сега спонсор, дано от тук нататък да са повече. Това е козметика за тяло Супер Финиш, които съдействаха за участието ни в този концерт, помогнаха, направиха безплатно плакатите и помагат винаги, когато могат със всякакви средства и костюми. Благодаря ви. А сега е време за тортата. Докато очакваме тя да се появи, Цветят от отдел Култура, община Пловдив, а също и специален подарък от ансамбъл Дилянка за госпожа Кьосева. И... ансамбъл Дилянка за вас и от благодарната публика и от хората, които са до вас всеки ден, сени. Здравейте! Искам и аз да честитя най-официално рождения ден на нашата прекрасна госпожа. Честито, госпожа! Това е Станимира Михайлова, дясната ми ръка. Без нея не мога вече. И на рожден ден подаръци не може. Приготвили сме ви една изненада, тъй като много дадохте за нас. Ви пращаме на една почивка, малко по-дълга, 10-дневна, в Карловски бани, да си почините, за да може живи и здрави януари, февруари месец да се върнем в залата, да подготвим следващия концерт, защото имаме абитюрентка за изпращане, която е при вас, няма да казвам колко време. И нашите деца написаха нещо за вас. Ние всички по-отделно сме различни, но взети заедно сме едно цяло. Благодарение на вас. Благодаря ви, госпожи. Ансамбъл Гео Милев, ансамбъл Дилянка, Мария Кьосева и Стефан Йорданов запазиха за вас коледния албум тази вечер. И ви пожелават здраве, щастие, късмет и дълги години да пълним залите, за да видим тези прекрасни танци. До нови срещи, скъпи приятели!